Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате, днес играме Welkin Road и продължаваме с трето ниво. Освен това, хора, не забравяйте, че днес отново ще има субстрим, но ще бъде от 21.00, ще бъде толкова късно, защото съм на матч преди това и няма да мога да го започна по-рано. Така, а сега, какво да хил трябва да направим? О, long jump, добре. Easy peasy. Опа, без исках. Това ниво се очаква да бъде по-дълго и по-трудно, поне така мисля. What? The blue orbs loses energy after a period of time disconnecting any... Oh, fuck. Oh, fuck. Супер. Значи трябва да го направя една, иначе ще се фейлва. Не! Фак! А, направих го най-накрая. Това е малко гадно. Yes, бе! Like a pro. А, качих се. Мислих, че паднах. То как изглеждаше, аз се думнах. Опа. Тук обърках нещата. Упс, айде. Тия зелените се движиха, така че... Е, what the fuck, бе? Няма да успея. Айде! What? О, боже. Това как го направих, никой не знае. Уоу, от първия път. Това наистина става малко по-трудно. Ама ги правят първия път, бре. F1. Да, ама сега на къде? What? Чак тук ти трябва да дойда. Yes, бе! Колкото и хард да бъде, го направих. Така. Хо-хо-хо-хо. Сега сме на татъка. И ес, от първият път. Ей, това минахме до сега. Оу, фак. What? Yes! Така. Сега, ора, тука сме. Леле! Yes. Имах няколко избора, аз реших по този лесния. Няма нужда да се опитам с това по средата. Няма да чета. Опа. И затова се разплоках. What? Защо не мога да се хвана, бе? Yes, бе, хора, бе, направих го, бе. След мъчение. Уау. О, не, така се... Кара скача. Това копче по него знам. Ето така. Малко са ми объркани още тия лява и дясна ръка. Така.
What? Хоп, лесно. Сега. А, ето как се вдигам. Не, така не се вдигам. Как се вдигаше, бе? А, за сето е било. Добре. Ох, тая дясна ръка. Мале, има още доста да изкачваме май. Не, фак, как? Защо? Не. Ай, накрая. Това лесно нещо не успях да го направя толкова време. А финишът е ей, там. Брат. Не, няма да успея така, значи трябва с това. Що ми трябва? Да, и така няма да стане, what? Jesus, бе. А, ей така. Супер. Това нещо се оказа много, много дълго. Оу, фак. Това ще трябва да се въртиме. Супер. Просто супер. Не, няма да успея, фак. Това ще бъде много хард за минаване. What? Направих го по най-дебилния начин някога. О, Jesus. Не. Защо трябва да падам на толкова лес? Аз до сега може да съм го минал 1000 пъти. А, ето така. Айде, че губя време само. Фак. Чао там на там. И там трябва да бъде лесно. Поре се предполага, че ще бъде лесно. И хора, след милиарди години най-накрая го направихме. Така. О, фак. Сега пък тази простотия каква е, бе? О, боже, боже, боже. О, аз доживях да го мина. Аз доживях да го мина това, мале. Толкова нерви, просто. Това е по-нервиращо от CSGO, бабата. Уф, ужас. Леле, майко. Да, знаех си, че няма да го оцеля. Чи застопило това? О, БГ! О, боже, боже, боже. Jesus, на финала съм. Ще успя да мина това ниво. Точно след броени секунди. Хора. Погледнете, времето. 26 минути и 29 секунди. Просто Jesus. Не мога да появам, че го минах. Това ще бъде всичко тази игра. Стига толкова за днес. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако така харесал, оставете ми коментар и се молите с моят канал, за да ме видите всеки ден. Будь чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!